Тя работи за една много дългосрочна финансова устойчивост. Ние сме длъжници на младите хора, трябва да им разкажем какви са възможностите, трябва да им разкажем как работи тя, какви са минусите, какви са капаните, какви са плюсовете и какво те могат да направят за себе си. Хубавото е обаче, че от моите срещи с млади хора чукаме на много отворена врата. Аз правих няколко урока в средно училище тая година и си дадох сметка, че расте едно поколение, което има чувствителност към инвестиционната дейност, чувствителност към доходността и за пръв път растат едни поколения, които имат чувствителност към личната отговорност. Независимо, че може би младите още не го оценят, темата за пенсиите и темата за пенсионното осигуряване касае всеки човек от пълнолетието му до смъртта му. Първо като някой, който трябва да допринася, задължително или доброволно. От една възраст нататък, като почне да осъзнава човек какъв му е прекия финансов интерес, почва да го касае и психологически, емоционално. За пенсионерите това е начин, по който те живеят и оцеляват.